Спри да бъркаш среднощното му, липсваш ми с любов. Екранът светва. 1:11 часа. След 15 часа пълно мълчание. Името му изкача на дисплея и сърцето ти пак прескача. Пак си внушаваш, че мисли за теб. А истината? Този мъж нямаше 10 секунди да ти прати едно как си в 11 сутринта, но намери време да те потърси в 1 през нощта, когато всички останали го оставиха сам. И ти веднага му измисляш оправдания. Той работи много. Сега му е трудно. Просто не е по съобщенията. Спри да се лъжеш. През деня той беше онлайн. Качваше сторита, смееше се с приятели, вечеряше, живееше си живота. И в този негов пълен забавен живот теб те нямаше. Ти не съществуваше. После идва нощта. Светлините в бара угасват, приятелите си тръгват, алкохолът започва да го отпуска. А празният му апартамент става твърде тих. На него не му липсваш ти. Липсва му емоционалният донор. Липсва му кучката, която знае, че винаги е будна и винаги ще му вдигне. И когато ти изпише, будна ли си? Ти пак се чувстваш избрана, специална. Но не си. Ти си просто неговото хапче срещу самота. Жената, която той крие от дневна светлина. Ти си просто телефонен номер за след полунощ. И най-жестокото, утре сутрин слънцето ще изгрее. Той пак ще пусне сторита, пак ще бъде онлайн, пак ще бъде щастлив без теб. А ти? Ти пак ще прекараш целия си ден в чакане, докато стане 1:11. Методът Аура.